Добър вечер, хора, аз съм Веселин М8 и днес играеме Майнкрафт. Тук може да играете с мене, който иска, пише се Веселин. Ето, тук тераска с още хора го направихме, мои приятели. Сега ще ви покажа какво намерихме това. Нали виждате, къщата просто няма. Това е къщата ми. Ето Веселин М8 и вижте какво имам. Брони, кирки, значи хубави неща тук, много хубави неща има. Ето, още брони, 57 диаманта има, намерихме. Тук въдите, пак, тяло, полшани, всичко има. Както виждате, тук сме направили така къща. Тук има енчанти тейбъл, много неща има. Тук какво има? Пак има запалки, какво не. Виждате. Тук златни дрехи, такива бове. Това е къща, тук надолу има още един джестове, в които има вода повечето. И да. Този джест е празен, нищо не сме слагали. Който иска може да играе. С мен ще кажа в края на клипа, какво да направи. Така. Ето тук това го направих сега аз. Това не е басейна. Така. И така. Веселин М8 се засилва и клюв скача. Така, тук така сме го оставили да гори. Аз съм си махнал бронята. Вратите си ми се затварят. Ще му кажа на края на клипа как може да играете с мен. Сега има ли такъв полшън ми трябва за джъмп, за скоковете? Аз нямам ли тук нещо? Не. Аз съм само кирки на такива раки. Една полшънка нямам ли? Ей, чипи ми е дал. Вижте тук какви каски имаме. Три книги. Чакайте, само да видя това така ли се правиш? Не, аз го какви го ще правя. Димното. Да. За малко на... Не, нищо не направя. Дърво. Добре, има. Идете. Ясна, дур.
Ти спира се това. Видеото. Ето става файно обаче. Вижте. Тъпо. Да. Значи, хора. Как може да играете с мен? Вижте сега. Излизам. Има Modern House. Как да го имате този сървър сега? Първо излизаме. Влизате в Google Play. И пишете това. Minecraft такова сервис. Всъщност не. Такова. Просто що ми се бъгна? Както и да е. По-скоро пишете Master for Minecraft Launcher. Ето. Накратко МЦП. Какво пиша и аз? Ето МЦП мастер. Пишете това. После влизате тук. Има всякакви. Натискате Map, където излиза. Ето. И ви излизат тук, нали, такива. Има New PvP. Ето, Modern House. Има Start the Game. Нали, то тук ви изписва Download първо. Start the Game, натискате го. То ви зарежда. Той го оставите. И влиза в Minecraft. И ето излиза Modern House. И натискате. Всеки ден ще качвам под някакъв клип. Утре, събота, ще вляза в Minecraft от 1:30 до 20 или 2:30 ще съм тук в Modern House с хора, нали, кастица там както иде. Само да има хора. Играта може да се изтеглите безплатно от Aptoide или не, от Muzhiwan. Muzhiwan. Да. И значи ето. Ето, тук такива са снимките с по-размазани. Има New PvP. Какво ли няма, хора? Какво ли няма? Аз ще изтегли и това с джъмпа. Да го покажа без то играем сега Minecraft. Така че... Така, New PvP, Extreme Jump and Run. Building Terrain. Така, добре. Тако. Не знам. Знаеш ли кога ще стигна там?
Всъщност мога да направя нещо, което е много хитро. И сега ще ви покажа. Защото това, както гледаме, е много дълго. Имаме по моя метод, имаме либроня. Не, как ще имаме? Това е PvP, Runtime, корича. Аз нали съм хитруша, Ама пак ли... Ей. Бъдем. Така. Хора, ще събера материал и ще се върнем отново. Събрахме хора и сега продължаваме. What the fuck? Хора! Това, което става, хора, е направо нереално. Ще включа там. Така стигнахме, хора, сега насам котапнем. Ох! Дано да ми стигне до някакъв материал. Не, ще падна. Модул 3. Еми хора, стигнахме до тук. Това беше всичко от този клип, както разбрахте как да играете с мен. Това беше всичко от мен и чао, чао.